Дух, обади се. Дух, без страх, при мен върни се. Тук ли си? Хайде, знам, че си тук. Добре. Държа гореща, мокра чаша кафе. А на масата няма подложка. Ще я сложа на тази хубава, махагонова... Не дей! Да поговорим. За какво? Не мислиш ли, че има нещо странно в начина, по който си прекарваш времето? Всъщност, да. Странно е в хола ти да живее бездомник. Не съм... Да започнем от начало. Здравей, аз съм Дейвид Абът. А ти? Аз съм... Елизабет. Казвам се Елизабет. Не го знаеше, прочете го. Мисля, че знам как се казвам. Добре. Кога за последно си спомняш да си говорила с друг човек, освен мен? Онзи ден. Онзи ден. А когато не си тук, какво правиш през останалото време? Със сигурност много повече от теб. Да не се отклоняваме, Лизи? Не ме наричай Лизи, не съм дете. Казвам се Елизабет. Може би. Нека те питам, да ти се е случило нещо трагично? Какво? Не знам. Може би си умряла? Как смееш да го кажеш? Успокой се. Свали си ръцете от мен, перверзник! Успокой се. Няма да те нараня. Опитвам се да ти помогна да приемеш, че... Не съм мъртва. Огледай се. Сигурно има ярка светлина. Няма. Върви към нея, Елизабет. Няма светлина. Не съм мъртва. Щях да знам, ако бях мъртва. Какво става с мен? Мъртва си! Престани да го повтаряш. Не оцели. Добре, стига. Стига вече. Заболя ме главата. Престани. Добре. Не съм виновен за това. Махни се от дома ми. Ти се махни. Почивай в мир. Няма да се махна. Още една, майчице. You're only a day away. Tomorrow, I love ya, tomorrow. For Golden State Warriors, that's the one area they've been struggling. That's going to be a long time for Golden. Добре. The sun will come out tomorrow. Bet your bottom dollar that tomorrow. Стига вече. Писна ми. Опитах се да бъда мил, сега ще се махнеш. В името на Исус! Махни се! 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 Дори не ме вижда. Вляво. Ти ще бършеш. Още. Ще активират детектора за дим. Татко, хванахме го! Готово. Хванахме духа. Чинийка за масло. Сигурен ли си? Определено. Вътре е. Ще го пусна в тоалетната. Това ли е?